Добро утро. Поправките в закона за социалното подпомагане бяха внесени в Народното събрание вчера и бяха представени от депутати от ГЕРБ. Един от основните вносители е Милена Дамянова, който е председател на Комисията по образование. Тя сега е мой събеседник. Здравейте. Здравейте. Кажете, не са ли много радикални тези поправки, които внасяте? Отдавна се чакаше една такава стъпка да се реши въпроса с учениците, които не посещават училище. Че са радикални. Това е наистина една решителна крачка напред, но това е част от управленската ни програма, от предизборната програма на партия ГЕРБ. Знаете, по време на цялата предизборна кампания това беше един от основните ни акценти. И не на последно място, предложили сме тази промяна и по искане и на образователната система, и на гражданите. В момента също имаме граждански диалози на тема образование в цялата страна и този въпрос се повдига почти на всяка една среща, така че законодателните промени, които сме внесли, отговарят и на тези очаквания на обществото. Бяхте ли провокирани от концепцията на вашия коалиционен партньор от ВМРО, Красимир Каракачанов? Неговата концепция обаче предвиждаше мерки само за ромските деца. Вие предлагате мерки за всички деца, които не посещават училище? Категорично не. Затова реферирах и към управленската ни програма и към предизборната програма на ГЕРБ. Изпълняваме обещанията си. Това е поредната мярка, която вече е факт и се надявам в най-скоро време, може би до края на месец април, да бъде законопроектът окончателно прият от Народното събрание. Да, не можем да разделяме децата. За нас е важно всяко едно дете да бъде в училище. Факт е, че тези, които отпадат от училище или имат склонност по-често да отсъстват, обикновено са деца от уязвими групи, деца от семейства, които с различни проблеми, но в никакъв случай не мога да кажа, че това са само от един или от друг, деца от един или от друг етнос. Казвате, че до края на април планирате да го приемете, но там пише, че той ще влезе в сила 3 месеца по-късно, което означава от новата учебна година. Не? Точно така, от новата учебна година, тъй като е необходимо да се направят и поправки в правилниците за прилагане на двата закона, така че от Министерството имат също срок от 3 месеца да направят тези, до 3 месеца да направят тези промени, за да може наистина от следващата учебна година вече да започнем да прилагаме тези мерки и да подпомогнем и образователната система, защото знаете, имаме изключително големи успехи по отношение на действието на механизма за включване на децата в училище, но сега идва по-голямото предизвикателство, именно задържането на тези деца в училище, включването им в различни програми и съответно придобиването на умения, които след това да им помогнат да се реализират на пазара на труда. Сега, аз не знам дали това е по-скоро мотивираща или по-скоро принудителна мярка към родителите, които би трябвало да изпратят своите деца. Да кажем първо за предучилищна възраст, какво предлагате? Няколко са промените, които са заложени в двата закона. Основната промяна е в закона за семейните помощи за деца. Децата в задължителна предучилищна възраст, това са 5 и 6 годишните деца, които от 2010 година трябва да бъдат в детска градина при 3 неизвинени отсъствия, т.е. при 3 отсъствия по неуважителни причини, съответно помощите за родителите за дете ще бъдат прекратявани. Три дни през година. Не, три дни в месеца, не през годината. Но губят помощите за цялата година. Губят помощите за цялата година. Прекратява се. Това всъщност е радикалната мярка, тъй като до момента имаше изключения. От тук нататъка няма повече вратички, няма повече изключения. Детето не е ли в задължителна детска градина, отсъства ли в училище, съответно семейството няма да получава социални помощи от държавата за това дете. Същото се отнася и за учениците в задължителна училищна възраст. Там при 5 неизвинени отсъствия в месеца, също помощта се прекратява за една година. Това означава ли, че ако един ден отсъства детето, т.е. 5 учебни часа, няма да получи социална помощ семейството за цяла година? Точно така, това означават поправките, които сме внесли. Пак казвам, това е много радикално. Става въпрос за неуважителни причини. Примерно, каква би могла да бъде една уважителна причина за децата от детската градина? Имат право родителите 10 дни в
в месеца, да, в годината те да поискат отсъствие по различни семейни причини. Тук не се включват, разбира се, отсъствията по здравословни причини, отсъствия, които са свързани с участие в различни състезания, олимпиади, спортни клубове, клубове, школи, но тогава пък трябва да има бележка от съответния ръководител на групата по занимания по интереси. Тук не се включва и така нареченото неучебно време, т.е. това е летния период, който, в който така или иначе детските градини работят, но нямат задължителните занимания по учебна програма. Същото се отнася и за учениците в задължителна възраст. В крайна сметка тази поправка, която правим, гарантира правото на децата на образование. Всяко едно дете по конституция има право на образование, а семейството и държавата имат задължението да гарантират това право. Но нека да кажем, че не бива да приемаме, че това е един законопроект на санкции и забрани, или че това е поредната поправка, която правим с така спорен ефект. Нека да кажем, че на първо място ние имаме преди санкциите и забраните, държавата е гарантирала съответните механизми за подкрепа. Знаете, че имаме осигурени средства за транспорт, осигурява се транспорта на децата и на учениците, имаме безплатни закуски, имаме хранене, имаме целодневна организация, имаме съответните механизми за подкрепа на децата, които имат нужда от тях, имаме безплатни учебници и учебни помагала. Тоест, държавата е изпълнила и конституционното си задължение за подкрепа на тези деца и на техните семейства. Сега обаче семействата трябва да изпълнят и своето конституционно задължение, а именно да гарантират правото на децата на образование. Само да обобщим. 10 дни, ако отсъства детето, родителя може да му даде набележка, в което да каже, имаше причина семейна. На 11-я ден вече, ако отсъства, ще бъде лишен от семейни помощ. Съответната уважителна. Съответно, на 11-я ден става въпрос за 3 отсъствия, 3 дни. Ако след 11-я ден имаме 3 поредни дни, в което детето отсъства и нямаме извинителна бележка за това, ще имаме прекратяване на помощта за една година. Сега, промената, която правите в Закона за социалните помощи, съдържа две точки. Дали те са взаимосвързани? Първата казва, че всички безработни, които получават семейни помощи, трябва да полагат обществено полезен труд. И втора точка е, че децата им трябва да посещават училище, освен ако не отсъстват по здравословни причини. Обвързана ли е първа и втора точка? Първа точка и в момента действа. Просто се прецизира текста, така че наистина да бъде по-ясен. Различни са вече условията, при които безработните полагат и обществено полезен труд. Знаете, че се включват в различни програми и така нататък. Но това, което бих искала да уточня е, че при помощи за безработица също имаме коефициент, който те получават над помощта за безработица за децата, които са им съответно в училищна, задължителна училищна възраст и в задължителна предучилищна възраст, този коефициент също вече няма да се изплаща, когато детето не посещава училище. Сега, да ви върна към концепцията на Красимир Каракачанов. Той беше предложил да се помисли дали децата от 4 години нагоре да не бъдат задължени да посещават детска градина и след това училище. Възможно ли и такова нещо да се запише? Това е една промяна, която ГЕРБ защитаваше преди няколко години, както знаете, и от която не се е отказал на този етап, но, както знаете, тогава обществото реагира изключително остро и това ни накара да изтеглим тази промяна от новия закон за предучилищното и училищното образование. Не зная дали все още е дошъл моментът, в който можем да приложим, да предложим и въвеждане на задължителна детска градина за децата. Провеждат се дискусии в момента, така че когато имаме готовност, има го като част от управленската ни програма до края на мандата, но тук трябва да има съгласие, за да не катастрофира мярката, както това се случи само преди малко по-малко от 3 години. Мисля, че има в системата на образованието има съгласие, но трябва да има съгласие в цялото общество. Иначе безспорен факт е, че колкото по-рано едно дете тръгне на детска градина, толкова по-добри резултати има то след това в училище. И това е доказано с много изследвания, анализи. Международните изследвания по грамотност го показват и наистина тук става въпрос за драстични разлики в резултатите на децата.
Каракачанов ви предложи още нещо. Всички, които са навършили 18 години, пълнолетни са и нямат поне основно образование, също да бъдат лишавани от социални помощи, така че да бъдат мотивирани поне основно образование да завършат, но не виждам такива текстове в законопроекта. Колегите имат своята законодателна инициатива. Вчера и ние при представянето на законопроекта казахме, колегите от БСП също имат внесени законопроекти. Моля да влязат в Народното събрание и да си защитят и да представят своите аргументи, така че да намерим едно добро решение. Има различни законопроекти, предстои обсъждания, предстоят обсъжданията в съответно в ресорната социална комисия, разбира се и в нашата образователна. Само още една подробност да отбележим от вашия законопроект за еднократната помощ за първокласници. Вие сега въвеждате дали тя на две части, на първи и втори срок. Какво точно предвиждате? Да, точно така. Това е следващата промяна, а именно еднократната помощ, която получават нуждаещите се семейства при постъпването на детето в първи клас, да се раздели на две. Половината, 50% от нея ще се изплати в началото на учебната година. Следващата, другите останалите 50% ще се изплатят в началото на вторият учебен срок. Целта е да мотивираме семействата да пускат децата си на училище и да имат по-голям ангажимент към образователната система. И още една поправка има в закона. Тя не е нова. С закона за предучилищно и училищно образование преди 3 години също направихме една промяна в закона за семейните помощи. Именно тези средства, които се спират, ето сега, които вече, когато имаме прекратяване на помощта, при непосещение на училище или на задължителна детска градина, отиват в училището или в детската градина, като те се използват за обща, за допълнителна подкрепа на децата, които имат нужда от това. Сега добавяме и, че училищата и детските градини могат да закупуват, например, облекло, обувки, помагала, тетрадки за децата, които имат нужда, защото много често се оказва, че децата нямат елементарни неща, които да им гарантират достъпа до образование. Тук ще бъдете критикувани, защото тази еднократна помощ има за цел да им се купят танцузи, гуменки, неща, от които имат нужда, за да тръгнат на училище. Вие на практика сега ще им дадете половината пари. Вижте, децата имат нужда през цялата година. Пособията, обувките и всичко това, от което те имат нужда за започването на първи клас, всъщност те го имат нужда от това и в началото на вторият учебен срок. Така че за това делим средствата на половина, за да могат децата да имат това, което им е необходимо и в за първи учебен срок, и за втори учебен срок. Не мога да кажа, че и не мога да се съглася с това, че купуваме за детето всичко единствено и само в началото на първия учебен срок. И пак казвам, тук става въпрос и за така по-голяма ангажираност на тези семейства към образователната система, защото по механизма в момента това, което много често се констатира, не е добро отношение на родителите към образованието, включително и към екипите, които работят за приобщаването на децата и за включването на децата в образователната система. Ако детето в първи клас не посещава училище и бъде спряна помощта, семейната помощ на родителите, те ще трябва да върнат и тези 50%, които са получили още първи срок. Но какъв ефект очаквате? Колко деца ще бъдат обхванати от тези, които не посещават училище? По механизма за обхващане на децата имаме от началото на действие на екипите и на работа на тези над 1100 екипа, които работят в цялата страна и в които имаме експерти, учители от всички институции. Имаме близо 40 000 деца, които са в образователната система. В същото време, само за миналата година, имаме спрени помощи на над 38 000, почти 39 000 семейства. Тази година, между другото, за първи път имаме намаляване на процента на отпадналите. Последното такова беше през 2011 година. Разбира се, че това се дължи и на комплекс от мерки. И на задължителната детска градина, която въведохме през 2010 година за 5-годишните деца. И на заниманията по интереси, и на работата на учителите, и в целодневната организация. Това е комплекс от мерки и това е поредната такава мярка, която ние предлагаме, за да наистина с една основна цел, а именно и това е всъщност част от общата ни политика, образованието като национален приоритет и съответно училището и детската градина като обществена и най-висша ценност. Важни поправки. В последните минути да поговорим. Вчера бяхте в Силистренско и там при среща с учители от Дулово
лансирахте една идея, че трябва да се помисли за един интегриран тест за, след завършване на 10-ти клас, един интегриран тест по български език и литература, подобен на TOEFL. Какво всъщност ще представлява този тест и кога ще го въведете? Нямахме предвид само по български език и литература. Говорим за интердисциплинарен тест след завършване на 10-ти клас. Между другото, това е тема, която се повдига не за първи път, но тъй като дискусията с учителите в Дулово тръгна в тази посока, за това обсъдихме и тази идея. Тя също не е ново за системата. Най-малките вече имат и решават такива тестове. Става въпрос за състезанието Знам и мога, което вече се така работи и се изпълнява за 10-та поредна година. Там децата, най-малките, решават такъв интердисциплинарен тест, който им помага който всъщност изисква от тях да приложат уменията по различните предмети за решаване на различни житейски задачи. Тоест, каква е идеята? С един тест само да се завършва 10-ти клас? Нека да уточним, че всъщност този тест не е необходим за завършване на 10-ти клас. И в момента националното външно оценяване, което е включено като текст в закона пише, че след 10-ти клас има национално външно оценяване, но не се казва какъв да бъде неговия формат, какви да бъдат предметите и така нататък. И аз наистина смятам, че след като новите учебни програми са насочени към резултатите, към усвояване на компетентности, към усвояване на новите умения, които са необходими на пазара на труда, ние съответно трябва да насочим и оценяването в тази посока, защото двата процеса са свързани. Разбира се, това няма как да се случи нито тази, може би нито следващата година. Подлежи на дискусия, подлежи съответно на обясняване и на новите учебни програми. Министерството, доколкото имам информация, прави стъпки в тази посока и на квалификация на учителите, защото това не означава да имаме в теста 5 задачи, например, по физика, 5 задачи по химия. Не. Означава да имаме една обща задача, решаването на която да изисква знания и умения и по физика, и по химия, и по биология, например. Тоест, това е преноса на знания от един предмет на друг. Тук се изискват, примерно при малките имаме екологични знания, имаме икономическа грамотност и мога да ви кажа, че не само, че децата се справят чудесно, ами са изключително мотивирани и с голямо желание участват в това състезание, защото наистина те се поставят в реална житейска ситуация, изисква от тях критично мислене. Това означава обаче да се промени малко и начина на преподаване. Новите учебни програми изискват промяна на начина на преподаване. Дали това все още се случва? По мои наблюдения, не навсякъде, но за това казвам, че оценяването също е част от общата промяна на нагласите на това какво трябва да преподаваме. Не е важно, както знаете, в момента, когато има национално външно оценяване, съсредоточаваме се само върху български език и литература, математика. Много често учителите по други предмети се оплакват и изразяват мнение, че трябва да се включват и знания от другите предмети, тъй като те биват пренебрегвани. Това, между другото, като промяна би довело и до намаляване, нека да кажем, на частните уроци по различните предмети, защото това ще изисква малко повече работа в училище и, разбира се, пак казвам, следване на новата учебна програма, която изисква придобиване на умения. Моето мнение е, че това ще увеличи търсенето на учители, защото изисква развитие повече на логика, която може би в училище няма да достига да се правят връзки между отделните предмети и дисциплини. Категорично не бих казала това. Аз отново наблягам на новите учебни програми, които имат такава цел, които целят да постигнат тези резултати. Ако учителя в училище, всички учители изпълняват новите учебни програми, то тогава децата не би трябвало да имат проблем. В крайна сметка този тест, нека да кажем, той няма да бъде за децата. Той в момента не е с такава насоченост. Този тест ще има за цел и ние, и съответно основно Министерството, да видим дали сме изпълнили целите, които сме заложили в учебните програми, какво трябва да променим било в учебните програми, било в начина на преподаване. А каква идеята? Той да бъде контролен тест или да завършва с оценка? Той ще завършва с оценка, но тя ще бъде част от текущите оценки на учениците, така както е заложено и в момента. Тъй като, ето, знаете, че в момента дори има вълнение по това защо да са 4 изпита в края на 10-ти клас, така или иначе. Отново имаме национално външно оценяване, но нека да променим малко целите на това национално външно оценяване и нека то да не се превръща в стрес или поредния изпит за децата и за техните родители. Националното външно оценяване има една цел и
тя е да провери в каква посока върви образователната система, какви промени трябва да направим в нея, какво трябва да променим в учебните програми, така че да подпомогнем децата и да им дадем уменията, които ще ги направят успешни на пазара на труда. Благодаря много за този разговор. Две много важни теми. Първата беше за това как децата да бъдат поканени, всички деца да бъдат в училище. Втората тема беше за това как да се промени оценката след завършване на 10-ти клас. Останете с нас. В 9 часа започва заседанието на Народното събрание. Ще бъде избран нов състав на ЦИК, ново ръководство на ЦИК. А след това, като трета точка в дневния ред, е включена промяна в закона за публичните финанси, внесен от Корнелия Нинова. БСП обаче казаха, че и днес няма да дойдат, така че ще видим какво ще се случи с този законопроект.